Българи разработиха единствения в света мобилен софтуер за отглеждане на кокошки. Проектът е част от състезание на НАСА. Защо вместо да се занимава с космоса, НАСА е вперила поглед в кокошките на Земята, разказва Теодора Трифонова. За втора година НАСА организира единственото по рода си технологично състезание SpaceUp Challenge. Целта е млади учени и програмисти от цял свят да се опитат да решат 50 от най-наболелите проблеми на планетата. Един от тях, според нас, е отглеждането на кокошки. Неговото решение е възложено на българският отбор. Ние предлагаме мобилен и веб апликейшн, който може да ти помогне да си отгледаш кокошки в домашни условия. Приложението Chicksbook е първото по рода си в света. Името е взаимствано от социалната мрежа Facebook. Нашият отбор създава софтуера само за 48 часа. Да речем, имам 4 кокошки и искам да ги гледам и оттам нататък приложението автоматично ще ти дава задачите за това как да отглеждаш кокошки, какво да правиш, как да се грижиш за тях. Ако ти се намалее храната, ние ще ти предложим най-близкия до теб зоомагазин, където да отидеш да купиш храна. Оказва се, че създаването на домашен кокошкарник е най-новата мода зад океана. Обаче проблема е, че не знаят как. Смисъл, модерно е, но хората не знаят как. И поставяйки този проблем, те търсят отговор на въпроса как да помогнем на хората да отглеждат кокошки в домашни условия и как да го правят по-ефективно. Нас са решили да поощрят най-добрите отбори във всяка една категория, като наградите са на 15 ноември да се присъства на изстрелването на совалка към Марс и на едноседмично обучение за летене в космоса. Ако искате българското приложение Chicksbook да спечели, от днес до 21 май можете да гласувате на сайта на НАСА. За BTV новините, Теодора Трифонова.